След снимам едно такова. Така че, приятели, всичко е в моя служебен ход. 19. Тук зеро, някакви неща, без захар. Ето, купете си, носи хубави нещата. И без кола да може да си. Ясно, че ще бъде, ама то световното мина, така че вече няма смисъл. Аз просто го взимам. Тя в момента майка ми е на лекции. Хора, минавам от тук и виждам лавабер. Хладилникът. Тук всичко си с лавабер. Не знам, аз че трябва да тръгвам. Да, ясно, че прибирате шедвайка ми. Вижте, това го видях. Това моля го взема да си го купя. Ще го изпипам от всякъде, че да има. Ето тук са го държали. Хоп, готово. Хоп. Имам. Така, много вкусни неща. Табиличка. За бед си бира една. Да легко. Като майка ми взима. Така. Тук. Но. Ето вижте. Най-якото е да. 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 Това е по-яко. Напишете долу в коментарите кой ви е най-любимия. Оранжевия, зеления, този червения, зеления или ето този червения този червения сандвич и това. Или ето този най-якия. Приятели, трябва да го взема. Чакайте. Какво е това? Ето това искам 3 пъти. И е такива картофи. От картофки не трябва да ядеш, Боже. Но мамо има и такива, мои гадни са. Не искаш такива. Добре. Картофки и от тия две, така ли? Да, и нещо за ядене. И хлебче ще вземем от там. А може ли ето тези? От кои? И от тези. Спагети сега как ще ядеш в това? Супер. Нещо за ядене в колата.